Братце, имам нужда от тебе. Една последна услуга. Когато сме си води, та шилно копа не ми дължи толкова много пари. Пребаваме не за пари, път трябва да го изгърбиме. Искам да го изкърта, разбираш ли? Трябва да си с мен. Знам, че ще си с мен. Не мога, брато. Кажи ми, с мен ли си? Пощада ти, че ме преба. След толкова години я пускаш бизнеса. Гръб по гръб, след толкова години нямаше дори едно прости ми. Кратяхме, зеленото деляхме, да емигрираме, пари събираме. И ти си гадно копале, като мене, за нищо не ти треме. Но една жена те промени престъпния живот, зарязващи. Аз оставам там сам, да се боря в цялата скам. А когато те заключиха клуките, исках да изскоча, пълниш и вратле. Но белезниците на ръцете ми бяха прекалено стегнати. Когато сме си водим игра, останах сам на улицата, движих силните кила. Мислих сам, че ще се справя, мислих, че е достатъчно да се обаря. Бях затънал в кофти схема, имах нужда от последен удар, за да реша проблема. Имах нужда от тебе, излезе от играта неочаквано, прееба нещата. Изтих сензата, разбрахте и рискувах сам, спешо удара направихме там. Но болката остана, в сърцето ми една кървяща рана. Как можа да й повярваш, когато кучката ти каза, че съм бил откраднал? Нямахме храна и легла, кой намери ги за тебе? Кажи тогава, Аз не мога да заспя, пред мен са тези дни. когато сме си водим игра. Болка стигнат мен, болка стигнат мен. Не дава нито миг спокойно. Първи вход, втори вход, изях у вас. Всеки ден слушаме Тупак за хлас. На покрива на блока криехме стока. Помниш ли в квартала първи скока? Постата в студентски град за къса. Дойдох да ти помогна с патлак в ръка. Бях готов да ги разкъса, бях готов за война. Сега когато си с двете си деца, ти си най-добрия, сериозния баща. А едно време напушени мечтаехме света да е пеме. Издигам се в бизнеса като стрела, изпълвам нашата мечта с тези рими, хоми. Знам, че успях да докосна сърцето ти, брато ми. Аз не мога да заспя, Пред мен са тези дни, когато сме си водим